Здравейте на всички, аз съм Откъжа, тук при мен е Ben Gaming BG и днеска ще играем Ultra Survivor, нали? Да, здравейте на всички, аз съм Ben Gaming BG и тук до мен е Woodcutters и ще играем Survivor в моя сервер, да. Така. Той е жинчка. Да, я да се развани. Аз вземай тебе. Така. Ще направя крафтинг, чуя? Първият епизод, естествено, ще е малко повече копане, както се знае, но няма как. Ще бъде малко по-скучен. Да, но следващите епизоди може да са малко по-интересни. Когато се поразвием. Ultimate Survivor също да, или Hardcore Survivor. Ден, то ще се бъде. Готово. Сега, не мога да направим нищо. Трябва още малко дърво. Аз искам да си поставим цел да направим всички тримончи в играта. Може? Окей. Я да видя, options. Аз ги почвам. Facebook, achievements. Окей. Взех дърво. Benchmarking. Аз сега правя ачивментите. Вот аз не ги вземам. Да fuck. Аз не получих ли achievement за О, това? аз не съм ги направил, знаеш що? Защото сега трябва да направя как съм тела, за жалост. Пре. Сега много ще трябва да направя. Нищо ще имам по един в себе си. Чак сега почна да виждаш хора. Това е много голям грешка всъщност. Брат, не получих achievement, защото съм си направил такова. Снимам. Извинете. Да, снимам. Това ме прекъсва. Ти ме бавиш. Аз ли? Не, такова. Извине. Ще го наричам Бен, без той Бен Gaming. Бен, знаеш в инвентаря кой има? Ко? 2 меча, 2 мотики, 2 кирки и една брадора. Брат, за какво си ги направя? Не, аз исках да такова ачивментите, разбираш ли? Аз така, нали са бъгна. Трябваше да направя първо си. Да, и е на 1.9. Мисля, че не го казахме. Пък носа кипа, защото 1.9 е я. Да, що значи ли какво можем да правим? Ето и да ползвам и втората ръка. Да. Ох, те няма да стане май. То мога ли, например, с криката да купам с другата ръка? Май не. Не може, не знам що. Правя. В другата ръка ще ми е меч. Ето. Да, той с него няма. Искаш да тръгнем? Ай. Аз ще вземам. Аз викам, то сме ли да го махнем, аз предлагам да отидем към гора, към това място. Или е там на края, просто да се убим малко тези храна. И е там долу, има и працета. Викам да избим крайите. Викам. Дай аз взема храна и да дойма в ето щечка. Как е крипнал човек. Чакай, аз ще убия тия долу. Убих го на един удар, бе. И аз. Аре, бе, иди. Там имаше працет. Как хочу. Чакай, аз ще спирам да взема още дърво. Удай ги брауничката, да ги накажа. Това няма да е снимал. Понимаеш, сега така мога съм много силен човек. Да. Има какво да играем. Лайзи. Някой път да го направим на хард. Ама да го запушим. Аз, защото... Sugar Cane. Един урал играх на хард. Ама пък беше на 1.8. Искаш да отидем на планината, защото там си има фри кабел и няма смисъл да правим такива надолу. Добре. Лошо е, че стана... Скелет. Ама виждам овце и личам към тях да знаеш. Окей, аз така... Внимай! Искаш да го
Даваш ли? Да. Дай. Аз съм направо за дърво. Крипай. Брат. О, аз съм на 10 човек. Имаш ли храна? Имам сън, че трябва да я изпека. Не, аз трябва да я. Ще трябва да се направиш такива, те са много полезни. Там виждам. Ела. О, тук има още един. Той път стоял да го убия. Окей. Да, ще видя. Бин гешна. Зомби, човек до мене. О. Ти го уби, аз убих зомбито. Персионите са. Добра. Вот на полни сърце. Оле, отцето много те. Не бе. Бързо там не видях те. О, супер, да, колко те мои? Колко са? Много са, ще имаме. Имам две, дай имаш още. Тук има на дърветата. Още една ми трябва на мене. Крипвей ги. Нямам ско. Чакай сега, трябва ни още две. Пък имам много скелети. Искаш ли да направим едно легло и един да лехме? Не, всъщност не. Няма. Чакай, ще оцелем, май. Колко? На 3 сърца съм. Спокойно сега ще направя печка и тук до мене так видях кола. Качи са колко са мои по-нагоре, да знам. Не, тук видях кола просто. Има много овцетка. Пък има и скелет. Фак. Ела, малко. Къде сте? Нагоре. Виж ма. Виж, там има овце. Трябва да още две точно и там има 4. О, тук има плава форест. Ядиш? Колко я? Да. Може тук да живе. Къде са овците? Там по-напред си чути бъде. Чакай, ядем и ръшваме на скелета. Брат, има ендърмен. Не го бие. Ръшваме на скелета, готов ли си? Ама аз съм с кирка. Както и да е. Чакай, давай, че зомбито идва. Да, не това е бързо. 1, 2, дай ръш. Дайте на дебилия. Ох. Аз умирам. Използвай ли телефон? Нямам. Трябва да се опна. Ама спокойно, аз съм запомнил всичко. Те, мобите като съм толкова. Аз ще обръчай. Умря? Не. Иди. Аз сега идвам. Имам ги. Шобра! Бягам, човек. Бягай, гледам това очи. Тук до мене колко скелет. Дочи. Брат, идвам. Умря? Да. Къде? Както и да отивам да взема айтемите. Аз спомням къде. Спомням си, има едно дърво, малко слязох на планините по-надолу, да знаеш. Дори много е хардкор, наистина. Май ще е хардкор сега да ме варят и ще го кръсват. Моите епизоди, не знам дали те. Къде? Тук са моите айтеми. Има едно дърво, те не са всичките, след по-надолу, нали има едно ниско пространство между тях. Човек, скелет ще ме уби. Аз не мога да намеря планините. Човек. След между планините има на нас. Как ми мина страна? Брат, ако му оцеля, аз съм жужи. Намерих си мястото и сега не знам къде. Намерих и планините. Човек, бързо идвай. Аз съм на 2 сърца и на 5 бутчета. Аз виждам мястото. Ето там. Натам. Бин, виждаш ли едно дърво? Да, ма скелета ще ме уби. Край, не мога да бе. Колко? На същото място. Човек, ти малко бързика. Ще ме уби 2 пъти скелет. Аз сега ще го убия. Успях! Защитих се!
малък бункер, човек. Отвътре, знаеш колко много има? Ух! Аз Брат, съм с май дървото тръгнах съм. грешната. А не, направо. С дървото съм. Брат, къде си? С дървото. Не знаеш какво става така. О, човек, качвам се. Шон, зомбита. Просто изруча. Мисля да отворя и да тръгна, бягам след. Не, брат, чакай, ама. Кажи ми, ако видиш дървото, ама стоя надалеко от него. Брат, аз тя да се опитам да си взема айтемите. Там ли се? Да. Отивам чуда. Къде е? Ето та, за теб съм. Крипа. Ох. Бягай към гората, връщам се. Взел съм чайта. Чакай, ела, ще кача да видя дали има нещо. Къде си? За теб. Давай. Няма време. Ето ти храна. Ще. Аре. Утра хардкор. Надявай се за място. Малко фил така от началото. Да. Няма. Има вещица. Там има Брат, един за кол. тебе. Има един кол. Ама Да, аз го изкопах. да рискувам ли? Какво? Взех кола. Ай, бегай, връщай се. Идвай. Брат, има скелет. Слизай на бен. Да слизам в ето сгро. Ай, давай. Дай. Откъсни. Ай, спасихме се. Как ти мина? Идвай. Влезай тук в нея. Човек, да, сякаш паяка не може да дойде. Не, да го избутам някак. Да успя да го пуша. Дай накрая. Магазин, тук се беше бившо. Човек, окей. Чакай, не го слагай тук. Не, гледай. Искаш ли тук да се закопам, си виж? Не, трябва ни печка. Добре. Имам легла, в смисъл мога да направя легла. За двама не? Да. При. Ако нямаш дарова, ми кажи. Не, направи. То вече стана ден, нали знаеш? Виж къде ги стана. Ай, давай. Да спим. Ние не можем. То вече стана ден, брат. Супер, чай сега, какво ще кажеш? Храна имаш ли? Имам, да. Кол имаш? Нали? Тук долу са, имам едно коло. Слагай го. Окей. Добре, искаш да изчакаме, вземи леглото, аз вземам един крак. Какво? Аз ще трябва малко да се екипирам да се направя. Просто наистина утре хардкор. Аз се да имам. Аз няма да отварям кабел ще си имам. Аз първо браво ще се направя. Много ясно. Просто това е утре хардкор, аз не знам как го иде. Той. Просто беше много напрегнато още на началото. Виждате какво ви предоставя 1.9. Не, бе. Чай, ето. И ако играете... Вземаш повече от нея. Благодаря. Аз къде да ти дам? Не. Окей, да се замени другата латия. Добре, така. Аз съм... Ай, да я знам. Чакай, да вземи клечката, да не ги остане. Вземи с пръжлата. Или тя виж за нея. Тя бира за тя. Чакай сега, ела от тук просто да излезе. Виж колко е... Трябва да оберем дърво. Не, дали. Има още един скелет тук. О, до нас има кол. Ще умреш ли? Не знам. Уби го е! Ела... О, чакай. Окей. Аз тук трябва да обера нещата. Аз тук вземам един кол. Все пак тук трябва да се обера нещата. Ако намерим айрон, първото нещо, което може да направи един щит, ако свеш и на главата. Не, щит. Аз ще направя, защото срещу скелети щита е много полезен. Човек,
Аз тук да вземам кола. Ако не виждаш, никой може да дойде после къде да изгледаш това. Къде си? Ето. Вземам още някакъв тук. Аз каво да взема. Също ако такова те за поредицата на план за сезон, виж, не съм занемарил, ще да продължа, просто сега някакво време. Нали, Бинито ме помоли да питаме по това дали иска да си ами да отселя. Не, аз ще го става. На тебе има какво. Да. Скаш ли имам още храна да изпечем? Не, още не съм. Не, чакай, аз да си има. Где са? Я тук рано нещо тук. Чая ще видя. Тук нещо да няма. Някакво ранче. Аз се седвам. Не, тук има още такова. Аз ще си изхъба кирката. Да го бера. Добре, тук няма. Стой до печката ще бъде. Аз сега. Кой аз да видя на място нямаш. Връщам се по печката. О, има пиле. Това пиле. Не, това тук е много. Неща се също. Обичам доста храна, ти че ако нещо трябва. Чупса, няма да го оставяте. Брат, чуем зомбите. Зад мен е, нали? No. Идвам по тебе. Ама аз го бих. Искаш ли малко да се отдалечим, да намерим хубаво място, ще тук нещо? Да, само тук да обера кола. Ей, друг. Те са две. Къде си? За тебе! Викам, че... О, вилич! Не, зарежи, дай да се крепим. Крепвай ги, те зомбите не са опасни. Те са лесни. Брат. О, айде даде! Брат, тако аз ранах, защото съм на едно сърце, човек. Чакай малко, чакай. Какво дропна вилиджа? Едно айро. Ей го тук долу. Чакай се, как би такова. Чувам още, ама дай да съм махане. Ева, ще... Ще направим на тебе ако... Едно айро. Виж го, зомбито е бъгнато. Не, е тук вилидж. Не, дай, ми сега да го убием, те не ми трябва. Играем на ванила. О, 2 скелета. Искаш ли да се опитаме? Аз съм влязъл, те вече ме забелязват. Не мога да учиш. Не мога да учиш. Чакай. Аз го убих. Тук имаше още един. Разсейвам ги. О, те почнаха да се бият двамата. Чакай. Не, дай. Пустай. Виж, битката. Пресли срещу брат си. Пресли отляво, брат му надясно и пресли каче. Уби го, дай. Учи ма. О, даде лък. Давай. Взе го. Ето, аз съм ще имаш лък. Ето ти 5 стреля. Искаш да я не знам? Ама, чакай тук да... Стрелите не мога да ги взема, Като преди. Но, знам, че изпускам кола, ама. Аз съм стрелял в малко навътре. Айде да идвам. Чакай там Не, ева. Да потърсим някакво... колко от един аз. Догоре, обикновено нещо не съм свикнала. Няма много място за стояне така. Аз не знам по тебе. Идвай, точно ти ще нещо като снайпера, човек. Дай да вземем малко процента. Как ми като кликна кой процент. Не, Бин, криквай ги, чакай, не го удрай, виж, Бин, чакай. Не. Чакай.
Аха, ти не мога. Скачаш? Не, виж, скачаш, докато падаш за една удраш. Ух. Аз събрах 15 мисля с площи. Аз имам 8. По-добре е така. Аз имам 11. Окей, да ходим. Аре, той път няма като се свечери, какво да се свечеря една дали да случи, не са старя. Ама като цяло не трябва да стоиш ти с това лук, сме доста по-опасни. Като знаем, че ти си снайперини. Аз съм съмтини. Къде се е? Ема. Ядка да покачим да огледаме аудиторски. Ние тук не бяхме ли? Не бяхме на... у нас, ако виждаш... Да, виждам. Там бяхме. О, е тук, за кога не може да живеем, Не знам, ако ти харесва. Може и там... Оф, чакай, че не ме заради ученка. Може да отидем да видим и там. Това нищо не ме идеят много ни зарежда, чем което ти да забелязвам. Не знам дали... Да, на мен сега по средата на планината ми е важно. Не, той не е ладнало, той е някакво такова... Да, не зарежда чем което. О, ай, там вътре е долу да правим хобит. Не знам, че едно. Аз отивам съм така малко и ти да разучавам мапа. Ако нещо не харесва. Чакай. О, крипвай. И те се умират с... Гледай, гледаш ли? Викам, че не умрях. Брат. О, ти беше ти. Да. Да. На къде? О, шугар! О, Брат, брат, как ще зарежда да джампя чимпа. време? На мен не зарежда чимпите и аз виждам пещери да след. Знаеш колко ти е нещо като екстра и само виж ми да след тях да пещерите. Виж са, така, О, чакай, 50. много сотнати. Неди. Къде? А ще бие с лок? Дай. Също да притрепи. Да. Тя влиза по-надолу, човек. Да. Мира, има само 2 стрели. Дай, подпуквам я, брат. Има спи полшан, брат. Убих я. Даде редстоун и коп. Вземай. Окей, реально. Я ще ти как се е бъгнал. Да, брат, наистина. Чакай, печка имаме ли? До тебе, услужия. Какво ще правиш? Храна, да. Ух, 59. Чакай да сложам. Аз малко ще се разтоваря. Ще взема още даро. Добре, аз съм. Брат, за сега не заживеем, човек. Става нощ. Слагам моето легло и две. Чай, аз сменя моето. Само че да не сме един до друг час. Брат, беше се спалнаха. Ай. Чакай, още не може да. Аз ги чувам. Ай, лягай. Лягай. Легна? Но. Брат, моето... Ай. Тук е 4 паржове. Ето 2. Няма много да ги чакам, аз ще да шамаха. Ай. Вземайте. Аз на мен трябваше само да се Предлагам реджам. да се качим нагоре. Може да видим нещо ново. Естествено, ако играта... Каже, ако играта... Чакай тук да взема кола. Аз имам 50 и нещо, братле. Да знам, то плюс моето. Да. Аз съм малко мен 28. Ние сме на такъв терен, де има доста планини, плюс гора и Да, вода. да, съм. И да спрям се. Къде се? Ето така качвам. Видях да. И тишина видиш. Добре, я да видим горе. О, мага, брат, аз съм бахти моба. Шапан, човек. Там по-напред има Flower Forest, ама... Ай, искам да живеем в Flower Forest. Да, Къде сте? върху тебе. Брат, ако не бях. Аз искам много да трепим тук да играем те. Да си използвам шуда. Няма удари! Ско? Колко ти махна? 0. И също, да. Иначе аз колко ще на колко сърта? На фу. Да, бе. Я се сеща. Да, така, уф, мале. Колко?
Останахме 3 часа и половина. Оле, я ще го готвя. Това е. Ами, много е тишки, Аз скочих в една вода и Аз съм до тебе. видях едно много ясно място, дето ме любите школа в пичето. Също имам дето история, забрави да ти кажа. Ето, тук ли? Ами тук не е да видим това поръчка, може да има нещо. Ама ти Може да има аз искам някакъв ягбаем да си направим хубава къща. Или чай да обера шугар. Я ще готина равно, брате. Виждам айрона, ама не мисля си сега. Искам да се намира по-добре на едно място. Ти като ще спреш, аз ще спрем да знаеш само да ти кажа. Чай, аз съм взел леглото Снимам. Аре. Айде насам. Така. Такъв дим сме. Тук има малко густа, като се влявам. Добре. Почти влякме в Fire Forest. Дай на дебиля. На мен тук пак не съм заради чанковете. Не знам къде ходя, брат. Следа има. Окей. Ще обвърна ли още пак сега? Хайде, давай да тръгвам. Аз имам 3 бутчета. Яш? Нямам храна. Дай, да ръшвам напред. Да. Но този епизод, ако не се видим, аз мога извън епизода да лъжа доста тичи. Няма нищо. Няма да читам, нито няма си мисля. Парицата... Не знам, мисля, че... Брат, чакай, защото аз съм на трибут... Знаеш ко? Питайте него дали ще има някакви гости в си... Не. Аз ядох ротан флеш, айде. Братлет, нямаш храна, Не. Ето, що ни каза? Мислех, че имаш изпечена. Влязохме в ети човек. Може да се направим къща на дърво, защото на тези дървета... Дърво, ти бах си готина част. Я виж как се стана. Ешко? Чакай. Тук може да ми хрумне някаква идея. Да ти хрумне ми беше само. Аз тук продължавам, малко също на себе. Давай, тук нема кеш. Да, някакво много набутани сме. И ела се качим на дървета катарвам. Тук е много по-добре за време. Къде има? Кажи ми ако нямаш бучетата. Чакам. Къде си? Има там. Я ще ти Виж? Омага. Виж го. Там имам нещо като навес, тук има някакво малко езерце. Я виж? Да, но ако тук на мен пак не ми е заради учен. Ако тук ще справим къща, всички тия дървета трябва да се махнат. Ще ми е някой така. Тогава, дай да не видим. Брат. На мен бразвата не свършва от удране, братле. Плинс! Брат, аз падна, защото не ми зарежда ченка. Малко плинс. Къде си, Кака има? Ето. Виж плинс, само много малко. Тук някак са ги изгради, яли? Ча малко. Брат, аз казвам да свършим, защото после може да намерим някакво място. Чай, че това да изглежда бутам на мен. Добре. Аз свършвам. Добре. Той беше от мен. Ти ли ще е място само да те питам? Не, просто аз свършвам. Аз още не съм свършил. Той беше от мен и... Да, ние бяхме... Видях си първи епизод на... Hardcore Survivor с BenGaming BG и аз Cutters. И така да втори епизод и да скоро.